Това е дервишлъка, излязъл от корена. Дервишлък, който не се показва, а се живее. Костюми, които носят силата, символиката и магията на древния обичай. Във всяка маска и във всеки детайл личи уважението към миналото и отговорността към бъдещето. Неговата работа е жива връзка между поколенията, докато впечатлява със силата и енергията на своите изпълнения. Всяка тяхна изява е жива история, разказана чрез костюми, движения и ритуали, съхранява. И малко да се тълва. Радост, емоции, любов към песен. Моля, посрещнете с топли бурни аплодисменти. И да се насладим на тяхното изпълнение дървишка група Тлъка с ръководител Георги Деянов и цялата му фамилия днес тук пред нас е на сцената. Братовцеди, съпругата му, деца. Това, като се снимаме всички, малките прекрасни кукерчета искат да покажат своя танц. Като широката публика у нас и по света, чрез образ и движение Камена поляна разказва историята на обичания така, както думите не могат. Особена гордост е, че традицията и занаятът се представят и на децата, защото когато ръцете помнят, а сърцето... Голямата отговорност към традицията. Красимир Кръстев е баща на 4 деца, които заедно с него са част от групата. Тук са неговите деца. Когато първите звуци на хлопките и тъпана са се превърнали в част от живота му,
Групата, с която днес застава пред нас, пази. Това е дервишлъка, излязъл от корена. Дервишлък, който не се показва, а се живее. Ей, как всичка маска. На тази сцена сега застава Алекс Лазаров, потомствен варварец, кукер и самодеец, в чието семейство традицията се носи и пази от поколение. Напомни, че традицията живее най-силно там, където е сърце. Нашата гордост, човека, който може да пее, да свири, да танцува, да бъде кукер, ентусиазира, знаеш, можеш, 3 езика владее, сега учи 4. Браво! Истински варварец, защото майка му е от варвар. Това е синът на Силвия Пенева. Достоен варварец. Покажи, Силвио, на какво си способен. Маската я правиха цяла нощ с дядо му. На 31 срещу 1. Браво! Така се прави. Във варвара най-това умее. Участниците в тази група са потомци на дългогодишни кукерски родове. Деца, разказите на своите родители и прародители. В тях живее обичта към рода и уважението към традицията, представена не на думи, а с личен пример. Един от участниците е кукер още от 2-годишна възраст и техният знак и послание гласи: със звън гоним злото, с маски пазим рода. Това не е дивия звън за първи път застава на сцената на читалището, за да покаже, че традицията има бъдеще, че Варвара има своите деца. Мите! И третия горе, не знам кой е третия. И един друг варварец, който не иска да се представи. Но както винаги, Варвара това, което е била, е и ще бъде. Деца, които обичат да се наслаждават, да следят родители и прародители и да показват на всички нас това, което всички трябва да правим. Изненада, както винаги, това е фамилия Дамянови. Най-вероятно Георги и Георги Дамянови. Скъпи гости, това е един от най-запленяващите варварски родове. Самодейци дървиши. Хора, които носят традицията в сърцата, руския дух и обичай. Господин Деянов, най-възрастният от тяхното семейство, е биш Силви, които носят силата, символиката и магията на древния обичай. Във всяка маска и във всеки детайл личи уважението към миналото и отговорността към бъдещето. Неговата работа е жива връзка между поколенията, докато впечатлява с силата и енергията на своите изпълнения. Всяка тяхна изява е жива история, разказана чрез костюми, движения и ритуали, съхранява. Господин Кирил Петракиев. Да се готви старата къща. Добре, номер 5. Връзката им с Варвара не е случайна. Всеки един от участниците има родствена връзка с нашето село или е роден именно от тук. Това прави тяхното участие още по-истинско и още по-близко и по-смислено. В групата има много млади участници и деца, които с план и желание вървят по път. Водител Димитър Грозданов, старата къща е символ на традиция, която не се учи от книгите, а се предава от баща на син или дъщеря, от поколение на поколение. Групата е известна със своите впечатляващи, силно въздействащи маски, които всяка година групата е жива, живее както в миналото, в настоящето и е доказателство за отдадеността на Варвара към съхраняването на нашето културно богатство. Днес те отново са тук, за да ни напомнят кои сме,
да събудят паметта ни и да ни предадат силата на традиция. Уважаема публика, това е нашия кмет Димитър Деянов, но за жалост ще ме изчака да довърша и тогава ще му дам микрофона. Тази група е под ръководството на впечатляващия кмет на село. Времето рожево плаши, браво и на хората, които са дошли по Варвара. Ей така ви искаме да дойдете на края на Марса фестивала. В банката отивам пари да банката, нема банки. Курсът ще е двоен, заплатата и тя. Добре дошла България в еврозоната. Да обменя, курсът ще е двоен, Който иска до година да участва в нашата група, може да се запише предварително. До юни месец записваме. няма да ходя в Германия. Не се пожа. След теб да викна за пея, песни юнашки, хайдушки, песни за вехти войводи, за чавдар страшен хайдутин, синът на Петка Страшника, да чуят моми и момци, по сборове и по седенки, юнаци по планините и мъже хладни мекани. Въстание заради еврото няма правим, не бойте се.